Петър Бъчваров беше убит на 7 ноември миналата година по време на работа. Пограничният полицай открит огън от турска територия. Престрелката става край Елховското село Голям Дервент. Изстрелите са от двама братя, които в последствие са задържани в Турция. Това, което работят колегите в Турция и това, което ние ще ползваме като информация по нашето разследване, както казах, е криминално престъпление, по-скоро от битов характер. По-скоро става дума за кражба на животни, селско-стопански. Разследването е в напреднала фаза и върви към приключване, съобщи още окръжния прокурор на Ямбол. Новото са събраните доказателства, които колегите продължават да работят, както и ние. При нас има назначени експертизи. Излязоха някои експертизи, примерно мога да ви кажа, че от едната балистична експертиза се установи, че се касае действително за ловно оръжие, 12-ти калибър, съчми за едър 9, с които е бил произведен изстрел. Така че тази информация, която получаваме в процеса на разследване от българска и турска страна, ние обменяме. Относно предложението да бъдат открити нови 1260 щатни работни места за гранични полицаи, главният секретар на МВР Петър Тодоров коментира, че това може да се случи само с решение на Народното събрание. За да се попълни този щат от 1260, трябва да минат няколко години, за да може да обучим този брой полицаи, след като ни бъдат гласувани тези щатове. На този етап обучение преминават около 150 гранични полицаи, допълни главният секретар на МВР.